Да, напълно е възможно една неправилна техника да повлияе крайно негативно както меките тъкани, така и зъбните структури. Когато се използва прекомерен натиск, неправилен ъгъл на адаптация или неподходяща мощност или дори грешен избор на накрайник, това може да повлияе много върху меките тъкани, да ги травмира. И от своя страна също така може да доведе и до прекомерно отнемане на коренов цимент. От друга страна, неправилният избор на накрайник може да доведе и до зони, които ще останат с непочистен биофилм и зъбен камък. Затова за едно ефективно и щадящо парадонтално лечение е важна и не само техниката на работа, но е важен и изборът на накрайници, изборът ни на апаратура, както и индивидуалните настройки спрямо конкретният пациент, който е на нашия стол. Именно тази тема ще засегнем в дълбочина по време на Rose Valley Forum 2026 година. Очаквам с нетърпение да се видиме на форума. До скоро на Rose Valley Forum 2026.